са ме търсили в наша подкрепа да искаме от общинските съветници, защото тях ги е страх да излязат, от самите тяхните хора се страхуват, искат не 200 метра от жилищните блокове, както е записано, а на 500 метра от тяхните къщи. Тоест вътре в самия етнос има противоречие. Самия етнос има хора, които също не искат и също им пречи музиката. Роми обаче казаха, че също са готови да протестират, ако бъдат забранени техните тържества. Предполагам, че много трудно ще бъде на общината да овладее това, което 2 десетилетия ставаше в нашия град. И до такава степен стигнаха техните веселби, че полицията не можеше да се справи, така че ще бъде много трудно на общината и за това смятаме ние, нашия инициативен граждански комитет, че само тотална забрана е в състояние да забрани това нещо.